Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, може да използвате промокодовете ми HexGG и HexPCGG за отстъпки в OZON.BG. Освен това, тази вечер съм нажил в Трово в 19.00. Ще цъкаме GTA 5 Resident Evil най-вероятно. И ако се разберем с Цецо и Емо, може би голямата стъпка. Нищо не е сигурно, така че просто елате на стрима и гледайте. А сега ви пожелавам приятно гледане. Я, днес има някакъв легендарен кейс. Маше, окей. Добре. Ще да влезнем през тебе. 5000 кинта и кейс. В който има... Доста яки неща. Добре, отварям. Айде, ус! Рер. Нищо не получи. Мичиру ми се падна. Какво е Мичиру? Трябва ли да знам? Не. Мале, чакай, че си оправям екрана, бе, светлината! Тоест, така да е... Обърках екрана, се. Екрана, светлината, слънцето... и аз ще оправих светлината. Ами бъдва ми зеления екран. Стой. А! Айде, умирай, бе. Разкари се, Балхар! Леле, то с нашия шеше да умре за малко. Пст, пст. О-оу. А, моля! Нашия горезна с нож. А той ще го убие накрая. Оряза педо с нож? Да. Как? Еми има нож. Карамбит. Аре бе, дебелак, ще се качваш ли? Качи се. Прескочих го. Добре, газ нагоре, газ нагоре. Газ надолу. Чай да не ми изкочи, нямам идея колко ми е стамината. Къде пише колко време остава от рунда? Той е рунд е безкраен. Видя го къде е. 2 минути остават. Майко мила, много време. Нямам търпение да те видя. Някой тича. Гледаме шадлата. Ето го! Как се сменяш на third person? Не знам, млъкни, млъкни! А да. Дано не е след мен. Айде, аутплейнат, Васко! Аутплейнат! Обърни се, изключи, прескочи го, бе! Трябваше преди скока! Е, аз не знаех колко е зад мен. Как ще не знаеш, знаеш колко близо беше? Не знае, Овика. Чакай, ама аз съм жив. Аз съм бил последния. Ти беше последния. Ти беше последния. Е, добре, поне се гордея с това. Ела на горния скок. Две перота са. Идвам, стой малко. Идвай, вече те чакам тук. Ти с какъв скин си? Шадълче. Чакай, че някой бяга от тука. Всички се махнаха от мен, това ме притеснява. Да, всички бягат от центъра. В центъра съм. Ето ме, ето ме, хело. Ей, ч, повърни се, погледни към мен. Къде бе? Ето ме. Хело бе? Е, ти къв си грозен. Какъв скин съм? Е, като този зеления. Като този... Ааа! Ето пръчка. Да, педото е долу, педото е долу. Насам, насам, към зеленото бе. Къде? Ааа! Бе, брат, са ме подгони заради тебе, бе! Да. Дайте педото ми направиха сандвич! Другото педо е било горе! Ама ни не думай, не умрях до тебе. Почнахме. Не съм педо. Брат, искам на паралакса да съм. Ама... Спокойно, има време. Има още 2 рунда. 3 даже. Ох, а Соник, че забей. Балхар малък. Чакай, що съм по-малък от тебе? А ей! Що съм по-нисък? Е, защото по принцип си по-нисък. Ма няма значение, сега съм Соник, това... Соник в анимацията толкова ли е нисък? Ми малък е, да. Мисля, че е по-нисък от всички, не съм сигурен. Ох, мале, този зеления ми изкара акъла. И на мене, между другото. Стоя и така на акъла. Та боцка хората, ето. Боба. Аз съм си пусна търт пърсана. Ох, брат, то... Чуй се, дали да остане да го прескоча или да бягаме. Аз викам да слизаме. Айде. Надолу. Към скока, към скока. Добре, към скока идвам. А всички сязаха обаче след нас. Значи най-вероятно е тръгнал. Може би. Наскока няма никой, бил е скоро тука.
Да, изчистил е района. Гад, мръсна. Аз трябва да съм по-бърз от тебе поне, нали? По принцип. Васе! Умря ли? Идвам след малко. Да, добре. Като си намеря пътя на обратно. Стига си ме клал, бе, Стоян Колев. Ало! Е! Стояне! Да, обаче се чуря дали да не тръгна. Идвам на скока, стои, чакаме, чакаме поне, бе! Е, тръгнах. Къде си? Накъде тръгна? Откъде мина? Към центъра. Добре, идвам. Мале са, ако бина Петю напред. А, Петю ли? Казах Педо. Да, Петю. Петю... Ама... Ама... Тия са две педота и са некадърни, брат. Ето ме. Здравей. Къде от другата страна ти? Добре. На къде тръгваме да бягаме? Един бяга отдолу? Към центъра и се разделяме. Който мине първи на едната страна, другия ще тръгне на другата. Добре, айде. Това е импулсивна реакция, така че... Ама... Тя наистина няма да дойдат. Еми брат, дай да пънем една скаричка да направим кюфтенца. Аз предпочитам кебапчета. Той е едно и също. Не, имат различен вкус, различни подправки. Оф, я си гледай работата. Или какво ти правиш кебапчета с каймата от кюфтет? Едното педо лефтна. Добре, сега може да ме направи мене педо. И да те пред... Аре, няма да го кажа. А, ето го! Бягай към центъра, аз тръгвам надясно. Добре. Надясно има ли нещо въобще? Май избрах грешното. Ов, избрах грешното. Рип монстър. Аз се връщам по същия път, май. Да. Върна това, се май, тръгал съм, пак обратно. Добре, аз се връщам също. Няма никой тука. За момента. Брат, тука всичко е в кръв от мен. А, видя ли този там да умря? Педото е затъгал и кампи. Май нещо не е наред. Аз станото е... А, ето го идва. Идва, бягай, бягай! То път съм наляво аз. Чакай бе, той не е дошъл. Добре. Е, да, не е дошъл! Слизам на скока долу. Добре. Няма никой зад тебе. Няма никой зад мене, няма никой зад мене. Никой не е зад мене, бе. Кой е зад мене? Една пукава мечка само. А, защо педото е човек? Жена, бабичка. А, прозрачна жена! Здравей, педо! Мога си разглеждам скинчето. Бада, чай, че си изтропах. Оу! Оле-ле, какво направих тук? Добре, че имаше такова, че чакам да се пребия. Васе, виждам те от тука. Педото е за теб, между другото. Знам! Гоните! Не ме гони, бе, лъжец. Не се катери по стълбите. Те са две. За тебе пак, за тебе пак. Мале, чай, чай, се погледни от... напред, погледни буквално напред, че ме видиш. На кулата, дето е на острова. Как подскачам на нея. А? Назад, обърни се назад. Назад се обърни, бе. А, никой. Абе, назад. Ето. Здравей. Хело. Е, ти там нищо няма да направиш. Ела, тая карта е супер, за да го предсаквам. Педото идва, няма му нищо да направя. А, не, аз се махам от... Не знам, аз мисля, че тази карта е идеална да си игра с тях. На калка и мишка. О, боже! Айде! Бегай, Васе, Васе, идва, помощ, зад мене, зад мене. Добре, добре, че имаш един детектив зад мене, че него да го подгони. Споко бе, жена. Ама е той, дето е жената, май ще... А, виж, двамата го гонят. Да. А, този идва за нас. Нека се пробва. Ой, бие повече на очи, мисля, че аз, защото съм син. Аз ще сяза надолу. А, той се отказа, той се отказа. Има един човек скрит в съндък. Да, да, видях. Това е... слизам долу и го гледам как го отваря и си излиза от съндък. Това е яко до момента, в който не ти го отвори педото. Тук е невъзможно да убие всички. Всъщност е възможно, ако са малко хората и са некадърни като нас. Е, така да е. О-оу. Махай се от мен! Махай се! Умря. Не съм. Умря. А, той е добър, бе. Здравей. Да, бе, стига, бе. Не знам дали е добър, ама... Не е добър! Хвана ме с газа си, между другото. Некадърник. Хвана ме назадна, човек, разбираш ли? Хвана ме назадна. Лошо. О-о. Ти си единствения, който е отгоре. Ти беше единствения, който е отгоре. Стига, бе!
А, ето, добре, слез долу, слез в центъра бързо. Защо не съм педо? Няма и да бъдеш. Добре, а... Намери ме. Е, намери ме! Бах ти мизерника! Абе, до тебе съм, бе! Добре, и са! Идвай тука. Видях едно нещо, което искам да направя бързо след мен. Ще се давим ли? Аз поне да, ще опитам да направя нещо. Така, на какви беше? Добре, съм убит. Гледаш? Гледам. Ооош! Ти си бавно развиваш. Не може да се застане много хубаво за върху него човек, мамка. Чакай, че точно зад перото минах. Много лошо. Ай, те и двете май са някакви добри тука. Гадове мръсни. Краснощите... Сезам, отвори се! Ръгът. Сезам! Отвори ли се Сезама? Аз не гледам. Монстре! Монстре! Охба, охба. Брррр, нямаше откъде, брат. Виж ги като... Ей! Еми навсякъде са плъзнали си като мравки. Ох, да му се не види, пак не съм. Няма да бъде май днеска никой от нас. Тъжно. Аз ще те седам, защото не знам какво да правя. Така, последния стой. Последния път, като реших аз да направя нещо сами... Отивам на по-сейф място и ще отворя кейс. Така. А, педото? Васе, виж какво място намерих. Чакай, че той е тука. Вампира ни намери. Кръвожаден вампир гаден. То ме гледаш отгоре, човек, не знам защо не ме остави да си стоя там, ама май спиша за мен. Не. Аз бъгнах малко във въздуха и левитирах и той мисля, че не знаеше дали може да скочи при мен и да ме убие. Така. Защото бях буквално над водата. О, има някакъв друг шадъл скин. Стой, че това пак идва при мен. Ама аз мисля, че другите са по-яки. Стой си на върха, Васе. Няма да умреш въобще. Добре, отварям този за 50 000. Бум, купих го. Аз се качвам на една от колите. Айде. Минус 50 000. Отварям. Той да видя как мога да си продам скина на Соник. 3, 2, 1. Да видим. Айде. Нещо легендарно, моля ти се. Айде, айде, айде. Не. Брат. За половин милиметър не ми се падна легендари. Ти нормален ли си? Това е скам. Аз и то ще го продам, не ми трябва. За втори за 18 000. А имам пари за още един кейс. Може да си върна парите. Нека видим. Хора, гледайте какво правят туповете, като се отърнат от мен. Ето този. Бум. Купувам. Джинги, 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 джинги. Аз тук почнах да игра... Ма точно седите гледане те убиват. Боя да го накараш да падне долу, аз така паднах. Тупа ми е долу във водата. Бейтни го. Не бе, чугун. Тя като почна си цъкат скапаните войс чатове. Не! Този ме настига! С ножа ме заклав в гърба! Чули го как го кръцна? Отварям. Ей, как ми се на отварянето? Заслужавам сега екзотик скина. Еми. От трънта на глок. Продавай. Айде де! Какво стана? Почнахме между другото. Едно педо е поне. Ама дай да скача да е. Дяволите. Този път ще оцеля до края, не ме интересува. Изглеждам толкова отвратително. Здравей. Ами, не е лъжа по принцип. Трябваше да си остана с Соника, за какво го направих това? А, здравей, монстра, аз съм за тъпата тебе. Тъпата им игра не пише колко... Колко ще получа, ако го продам. Което е най... Мале! Бегай! Бягай, помощ! За тебе! За тебе! Знам, че е зад мене! Мислиш ли, че не знам? Браво, браво! Ела те! Ела тук, убий ги тия! Умря. Убий го това, така! А! И почвам да бегам! Сега ще вляза в една пещера! Не бе, давай нагоре бе! Монстър е не натам бе! И монстърът повече никога не излезе от тази пещера. Излезах!
Вижте го, Пръчко! Как бяга! Господин, как се качи там? Пръчко! Това не е моето място. Айде, другия Пръчко се бие с педото. Колега, живей! Няма ще умре. Бърто чеде или какво си там. Гире го как бяга обаче жената назад. Браво, браво, справя се, човек. Мисля да му помогна. Ама не, има още. Айде, слизаме ли да го объркаме? Айде. Раз, два, три. Педото побъркай ти. Бягай, си брал лайката. А ти си мислиш, че ще избягаш само ти ли, бе? Ела тука. Ами аз избягах. Не си. Избягах му. Не си. Избягах му. Умираш, монстра. Умри. Аз няма да умра. Ох, то знае чийт пътища. Але, скочих на едно място. Умрява се. Сега ти свърши енергията, а той се научи да скача. Той е малумен. Стига бе! Не му, бе. Айде бе! Ма той, що те следва така, те си минал ти! Веднага да ти хване! Къде бе? Боже! Защо не ви каза? Мисля, че знаеш. Ами аз бягам. Ма ти сега ще бягаш 30 минути от тоя. Не ти ли свърши стамината? Не, виждам какво се случва. Ще видим кой ще излезе обаче. Не, брат, той е най-некадърното педо. Измъкнем се. Избяга, тръгне на другата страна. Брат, препотих се. Аз няма да играя. Аз си мислех, че той е много по-напред. Мисля, че е много по-близо до газа ми, защото... Мисля, че ми свършва стамината и че той ще ме настигне. А то май в този сервер няма стамина, знаеш? Едно, то бягане. Да, няма стамина. Мерси. Аз не знаех, че няма. Гледай, какво се опитват да направят. Брат, аре, това най-накадърника и на всичкото отгоре ме хвана, защото аз съм убигла в него. Айде. Бягай, Сашко! Хвани го, Саше. Замина. Браво на Сашко. Опита се да го бейтне да скочи, ама не му се получи. Не, той има невидима стена там. Получих два джема. Завръща се за теб. И какво ги получи? Не знам. Само знам, че перото е зад мен. Хора, гледаме небесна гонка и Васил умря. Не съм умрял. Това беше много голяма грешка. Не отивай там. Защо не? О, не, той е супер смотан. А, Васил, оня го бейтне сега го гори. Добре. Къде изчезна мечката? А, в тебе, за тебе, качва се по кулата. Само да си се гори, няма никой. Айде, видят. Васе, ще се пресрещне. За теб. Браво, Васе. Много добре. Упрости всичко. Опа. Опа ли? Малко паднах аз. Така, имам пари за още един кейс от 22 000. Нека откъде? Откъде? Кажи веднага, купил си батъл паса. Така, не. Купил си нещо. Отваряме. Айде, нещо хубаво, моля ти се игра, нещо хубаво. Добре. Епик. Този 18 000. Не съм напред, ама... О, монстър е. Оф, да ти пикам на... Yes. Нямам думи. Не знаеш, че няма да остава да оцелеш. Мухични ми дре. Но въобще, трябва да си пусна обаче... Не, няма да си пусна търпърса. Ей, Амогус! Дева пела Монгас. Жената гадна, монстърска. Искаш ли да се скри да не ме видиш цял рунд? Айде умри, бе! Най-накрая. Монстър с неговото първо убийство, дами господа. Второ също. Ама не ми се катери по тия неща. Здравей, господин Биджи Монстър. Здравей, господин Шадоу Кекс. А, виж какво има долу тук. Ти си мислиш, че аз ще ти угода и ще те гоня ли, бе? Много си в грешка. Абе, той е някакво пробе. Ти добре ли си? Айде, чакай малко да си пусна първ пърсана. Стой, че не мога така. А, айде. На първ пърсан е много по-лесно, като се перо. Е, много ясно. Мисля да се правя на олигофрени и да ги накарам да се... да ме гонят, не знам. А. Добре. Защото ако те ме гонят, че е много по-лесно да... Най-сейф мястото, пожелавам ти успех. Искаш ли тоя рун да съм афака и... да видим дали ще ме убиеш. Ми, добре, само трябва да те намеря. Убил си двама. Да, бе, те всички са на някакви тавани. А, ето го монстъра.
И какво му е сейф на това твоето място? Много е сейф. И какво му е за безопасното? Еми, че е много сейф. Лошо! Ела тука сега. Чингус такъв. А, къде ще обикаляш ти, бе? Ела тук. Мангуста! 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 Кой е мангуста? Ела тук, бе! Няма! Няма се измъкнеш! Не! Да? Искам да те прескоча! Няма, знам, аз съм готов всеки момент да реагирам, когато тръгнеш да прескачаш. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.